Здравейте хора, аз съм Макс. Както може би знаете, аз съм Макс Лайтър. Като в днескашното видео ще правя пранк на Валю. Ще му ограбя стаята, понеже беше направил един пранк на мен, обаче не го бяхме снимали. Аз съм с колелото. Хора, всеки момент Валю трябва да излезе, понеже тук ще говорих с него. И трябва да излезе всеки момент от онази къща, ето там. Ето го, излиза. О, фък, фокусирай, бе. Аз съм се скрил тук за това дърво. За този стълб. Тръгва, излиза. Yes! Хора, пранка може и да стане. Ще го изчакам да зави. Мисля, че ще зави към Гошо. Не знам колко му е да го видите. Телефона ми не увеличава, кой знае колко. Окей. Мисля, че сега пранка може да стане. Добре. Ай, тръгвам. Тъй хора, аз съм тръгвам в момента. Ето е неговата къща, ето там. Всеки момент, понеже знам, че той не заключва никъде и никога, всеки момент ще трябва да вляза, само да не се върна, да не забравя нещо, защото ето е неговия образцов дом. Окей, влизам. О, фак. О, шит. Окей. Добре, ама трябва да прибера колелото вътре. Добре, ай. Добре хора, моля се да отключа. Yes. Влизам. О, заклещи си кръка. Хора, влизам. Ой, там горе неговата стая. Добре. Мисията е успешна, само да затворя. Да не си личи нищо. Добре, отиваме горе. Газ. Окей. Малко съм с чифлите, не ме гледайте. Добре, 3, 2, 1. Окей, хора, вътре сме. Би трябвало това да е неговата стая. Имам идеята. Ще оставя неговите работи. Е там в стаята, която никъде не влиза. Добре, влизаме в стаята му. Окей. Добре, тук затварям. Оле, тук ще има дълбиране. Добре. Окей. Ами, няма да разгледаме малко стаята. Има Майнкрафт, меч, пушка. Анди Студио, стикери, Анди Студио, Криската, той му е най-големия фен. Тъй че, окей, може да почваме с пранка. Само да кажа, ако пранка не стане, не знам. Хора, с тези очи такъв пранк се случи в неговата. Тъй, бях и ги изсипал. Тъй. Чай да погледнем, няма някой отвън. Добре. Никой не се вижда. Може да започваме с пранка. Ако мисля, че пранка ще се получи, се абонирайте и оставете един огромен лайк. Ето така, мисля, че Валя ще го сложи. Ето огромен един лайк. Натискайте го яко. Хора, случи се нещо ужасно. Бъртовчият ми звънна. И затова спря клипа. Добре, стаята... Какво? Какъв е това елински рок? Пъти, какво е правото с тук в тази стая, бе? Еми, добре, почва. Целта на пранка ще започна да изваждам ето тези работи тук. Така че телефона... Не знам къде да го сложа. Да. Не знам дали се вижда нещо от тук. Съжалявам, ако не се вижда. Сори. Така почвам да обидвам. Окей. Ах ти, ще ти се върне тъпкано. Внимавай, ще свършиш като Гошо. Ще ви взема с мен. Сложил съм ги оттатък. Статива трябва да взема. Тук ще ги слагам. О, тази картина е брутална. Идва с мен. Това е Poppy Playtime. За какво ми не знам. Тук затворим. Добре. Взем и тези маркери. Добре, отивам. Ги сложа директно оттатък. Те сложи ги оттатък. Взема картината е това. Poppy Playtime ще вземем. Чуваме оттатък. Позиционираме ги тук. Чуваме в стаята. Трябва да крадем още не. Добре. Този рафт е уникален. Добре стана. Това защо е тук? Добре. Взимаме това. Тези картини просто ще ги цикнем тук вътре. Това шкаф, ако успее да издържи още нещо. Картините. Добре. Имам по-добра идея. Картините тук. Добре, сгънахме ги.
хайде ако обичаш, приятелю мой. Това отива оттатък. Слагаме и тези тук. И за сега прака се получава уникално. Вижте, той има мечка, брат. Мечка има. Мечката ма е страх да ни се случи нещо, тъй че ще я позиционираме и тук отзади. Окей. Това и тези работи идват. О, това е за някакъв пранк гаранция. Идват с мен в другата стая. Позиционираме ги тук. Добре, ще вземем Райна княгиня. Какво се случва тук, бе? Той човек... Те работи ще ги сложим. Тук няма какво да обирам, просто там ще обера работите. Тези работи... Тук при Мечо. Добре, само това ще е при Мечо, всичко друго че от другата стая. Добре, се включа като съм изял цялото бюро. Окей, хора, цялото бюро. Това тук е позиционирано. Не мога да го махна. Това е моята фанела, която не трябва да се вижда. Дали се знае. Той не че много ми знае дрехите е там отива. Добре, почваме по-яките работи взимаме. О, тото е много лекичко. Добре, това. Искам само да видите колко неща станаха оттатък. Има прайм. Колко неща станаха за оттатък. Ейте, какво става? Той ще затворя специално тая врата да не се вижда. Добре, колко празно изглежда. Това е ненормално. Това нещо трябва да го фана и да го изнеса оттатък. О, фак. Вие идвате тук с мен. Е, тук. Добре, щом искаш да ти спадат всичките работи, давай. Той няма... Ха, не успя. Добре, явно ще атакуваме рафта. То пада, бе. Това не е толкова лесно, колкото си мислех. Ей, пиджи. Хора не искат да знаете колко работа съм изнесъл. Тая духалка. Зад вратата. Уау, изморих се. Еленския рок ще го оставим тук, защото е малко крипи. Хора, доста работи, трябва да си има доста работи. О, ще изтрия дъската. Човек е. Айде, бай. О, не, то не са 3. Брат, какво си го писал това, бе? Писате тук, бе. Какво е това, бе? Защо, бе? Това няма мога да го взема. Всичко е на пирони, човек. Всичко е на пирони. Или това мога да го взема. А това? О, това се маха. Пак няма да може да го махне, ама поне да се опита. Слагаме тук. Дъската ще маха, хора, дъската. Моля ти се. Не, те е заступ. На камък. Я, това. И това не мога. Отличник. Хора, пробваме да намерим къде е Валю. Валю. Той човек е Кьоров. 5 пъти мина покрай мен. О, го Гошо. Опа. Фак, ето го Гошко. А вие пишете в коментарите къде съм. Аз не знам той кога се прибере. Абе, няма време за тия работи. Бре, какво ще да изнесем? Мечката. И чантата. О, е. Ей, това е. Мечо. Идвай, братчето. О, ей, пиджи. Той е голям фен на антистудио, бе. Някакви коли минават отвън. О, звънят пишат. О, не. Се включва когато се оправи. Хора, тук що братовшет ми се обади, понеже аз дойдох с неговото колело и там долу. Ще дойде до Валю да го вземе. Взимаме еленския рок. Ма, това колко тежи! Братле, това много тежи, бе. Добре, той няма да погледне баш натам.
И аз така. О, добре. APG-то. Ще вземе APG-то. Какво има вътре, я? Да имам нищо интересно. А сега имаш важна мисия. Не ме интересува какво има. Това си яката малка кутийка, брат. Колко траката ми. И това отива оттатък. Мале, вижте какво става тук. Чай да фокусира. Фокусирай, бе. Хайде, де. Добре. Ами, малко положението не е добре. Ма тук е затворена врата, няма се вижда нищо. Я тук. Малко се вижда. Ще го оправим. Това тук. Пигион. Бай, пигион. И ми мисля, че тази му е готова обрана. Повечето работи ги няма. Така Шонче. Нали знаете къде ще отиде? Така. Трябва да берем абсолютно цялата стая. Не стигат местата. Тук ще бъдат мале. Вали колко работи има от тази стая. Аз нямам нищо, бе. Вземем ли това? Не, няма. Тежи, брат, на камион. Айде и стола. Стола ще бъде те по средата на стаята. Чуди, Вали, какво се случва? Добре, тук ще ги натикам. Тук вътре. Тук се е право на бандит, Валю. Добре, мисля, че е доста добре. Ако направим така... Не, бе. Ако направим така... Уникат. Още е, че трябва да чакам Валю да се прибере. И трябва да се скрия тук. Ма как? Брато, това ще падни! Няма падаш, бе! Айде, стой, бе, колега. Не, явно ще е без това. То са наклони. Валю, като ще го прави. Валю, като се прибере там от някое време. Само да не е пак от 9 часа, защото... Какво има този човек, бе? Колекционерски. О, тук има фигурка. Дано да е кравата. Милка. Пишете в коментарите дали искате такова шорти. Всичко там. Хора, погледнете колко е празна стаята на Валю. Тук особено беше всичко. Той е ъгъл. О, работите отдолу. Какво е това? Не знам. Там. Спайки, майки. Ой, то си има също като моето. Опа. Какво това, бе, луд? Добре. Стола ще го сложим тук. Али знаете какво ще стане тук? Маша и медвед идват с мен. Хора, искат да се обади на Валю и да му кажа, че искам да снимам някакво видео в тях. Хора, ако искате ми вярвайте, Валю в момента не знае. Знаете ли какво нещо ми е сега на сърцето? Валю не знае, че аз съм в къщата му. Това не е печка. Е там. Добре, лекичко внимате. То кабел. Идва ето кабел. Кабеляк. Мале, колко празно. Правим му. Мириш много яко. Всичко отива и тук. Добре, хора, мисля, че сме готови. Или, оле, имам идея. Да размеща нещата си, но някой е грабил тук. Yes. Това ще бъде така насам. Бюрото на ничего. О, не! Падна телефона. О, shit. Хора, мисля си поръчам Mobile Fox. Ето как изглежда. Значи доста добре. О, не. Това малко е тъй насам, ще се вижда там. Добре. Изглежда си едно и тършувано. Това е така, ще го сложим насам. Той така. Мисля, че е добре. Тези работи трябва да... Това глина ли е? Ще тежи толкова на 3 тона, брат. Отива при мечока. Стой тук, стой. Спри. Добре. Това мога ли да го мръдна? Yes. Yes. Брат, става уникално.
лоше е легнат на земята. Стол. Умираш, брат. Добре. Само да кажа, всичко е направено за забава. Няма да... Нищо не чупя, нищо не правя. Точно така. Warning. Ей, това е стола на земята, брат. Стола на земята. Тук ако светна... Не е по-добре. Вземаме пигиона. Ти отиваш там, братле. Добре, това. И него е така. Не, това. Нали знаете отива? Мисля, че е готово. Телевизора може ли да го мръдна съвсем много така? Хоп, е готово. Добре. О, някакъв човек мина. Мислих, че е Валю. Защото е слязал с колелото. Гайс. Чува са Анто и сигурно е пред очите ми. Мале хора, ако знаете колко добре се получава цялата стая. Това е крайният резултат. И ще чакаме Валю да дойде, ще го кемпя някъде тук в къщата. Мале, ще е много яко. Добре, ще се включа, ако го видя. Хора, мисля да се скрия, понеже чух, че Валю идва. През улица. Шит. Хора, чух Валю да минава. Не знам дали е дошъл. Аз тук бях седнал малко. Ще пробвам да се скрия някак си. Къде е той? Гайс, къде е той? Само да не ме види, Добре. Може да дръпна още малко. Добре. Стига толкова. Ей, да затворя вратата. Бързо. Не, тя се отваря. Добре. Къде е това, бе? Видя се. Добре, хора. Че да кликна то. Ето го. Хора, може би мина 40-50 минути. 1 час почти мина. Ето го. 1 час мина и Валю се прибира. Защото аз му се обадих и му казах, че искам да снимаме видео. Къде? Се скрия тук готово. Добре, гайс. Окей, в момента чакам. Аре, бе, фокусирай. Ето го. Ти беше враг! Мале, не се получи. Кемерите с нея, да? Стола! Не, съвсем малко съм разместила, не. Разчистих се. Ти защо ме кръв? Не знам. Печката. Втори път ти казвам, че не е печка. Не разбрах. Я пробвай да познаеш къде са работите. Да, точно та, брат, да. Ела да си ги видиш. Ела. Къде? Аз специално съм затворил. Ето ги. Ела е тук има. Къде е тук, бе? Ето. Ще те крия. Ще очакваш. Не, взе така, Хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако те може да се абонирате за... той е зад камерата. Може да се абонирате за канала. Да оставите лайк за моят канал и за неговия. Явно ще има отмъщение, тъй като она... Явно ще има отмъщение. Стола! Не бе, малко морят него. Добре, прозореца си на място. Добре, ето. Надявам се да ви е харесало, ако е така, кой ще кажеш? Лайк, сабскрайб. Ай, чао.